Те първо ще се разглеждат моделите. Ние още не сме разглеждали модели. Говорихме някои въпроси принципно. Холандската фирма ни направи една интересна презентация, която видяхме. Не сме изпадали чак в такива детайли, както предполагам вие очаквате. Колко отбора трябва да има във Висшата лига мнението на Лудогорец? Значи, нека да видим какви модели ще предложат от холандската фирма, защото те казаха, че ще има 3 или 4 модела. Да се запознаеме по-конкретно и тогава ще кажем нашето становище. С или без ЦСКА тогава? Ще ви отговоря по друг начин. Всички се обединихме около мнението, че трябва да бъдат клубове, които да минат през процедура на лицензиране. Мисля, че за това никой не спори, така че дали ще има ЦСКА или няма да има, не съм аз компетентният човек, който може да каже, за да задавате този въпрос на мен. Сигурно с участието на ЦСКА би се отразило и на Лудогорец като качествен предвид и като интрига. Значи ние винаги сме казвали, че съжаляваме, че ЦСКА не е в А-група, защото ЦСКА е един клуб с изключителна история, общественият интерес е изключително голям, така че ние имаме, на нас ни липсват дербитата с ЦСКА. Факт е, че вие сте почти на крачка от поредна титла в едно първенство, в което няма и кой знае колко голяма интрига, което също дава отражение на качеството на Лудогорец. При всички случаи броя на мачовете се отразява нормално и ние искаме да играем силни мачове, за да ни бъде по-лесно в еврокампаниите. Така че никой няма интерес от слаби мачове в българското първенство, включително и Лудогорец. Ние имаме интерес от дербита.